Ето, ако погледнем тази скала, тя е изпъстрена с така наречените шарапани. Ние ги наричаме шарапани. Всъщност това са едни естествени скални образования, които много често при дъжд се запълват с вода и като че ли образуват една система от ритуални ями. Понякога на определени места в страната ни тези ями са допълнително обработени от човешка ръка, друг път те са оставени така, както са. Но във всички случаи, според мен, те са били използвани в древността като едно естествено светилище. Родолюбиви златограчани възстановиха преди 5 години изгубен във вековете по българо-гръцките места Параклис на светите равноапостоли Константин и Елена. Край него днес се намира граничния контролно-пропусквателен пункт, който бе открит през 2010 година. Една година през него минаха хиляди туристи от Гърция за Пампорово и от България за Бяло море. Любопитно е да се научи какво може да се види след преминаването на границата. Веднага след първото спускане от планината на около 7 км си в Термес, където минералната вода просто изтича в реката. Можеш да опиташ вкусно чеверме от животно, пасло и гледано в планината и да посетиш светилището и барелефа на бог Митра, за който разказва професор Иван Маразов. Митра е един бог от индоевропейски произход, макар че този релеф, разбира се, от римската епоха. Тоест едно божество, което има повече от 2000 години история. Митра, самото му име, като етимология, означава мир или договор. Тоест, той е едно божество с абсолютно социален характер. Той поддържа вътрешните връзки в обществото, отговаря за тях, поради което по-късно той става и основно царско божество. Митра в Индия и в Иран обаче винаги е свързан с деня, с светлината и с слънцето. Тоест, той е едно от слънчевите божества на индоевропейците. Пиенето на кафе в старата част на Ксанти е истински спомен за общото ни минало. Случайно, ако чуеш реч различна от гръцката, но някак близка, не се очудвай. Това е съхранена най-ранна форма на златоградския диалект. А ако попаднеш тук в Ксанти на сирни заговезни, ще стане свидетел на най-големия карнавал в Северна Гърция. Само на 15 на километри от Ксанти е морето. Можеш да продължиш разходката си към Керамоти, където с ферибота за 30 минути ще бъдеш на тюркоазения остров Тасос или да се разходиш из морската столица на района Кавала. Но след Узо и Сиртаки от уморителните горещини ще ви спаси прохладата и спокойствието на летните вечери на Златоград, което могат да ти дадат малките хотелчета в старинен и в съвременен вид. А на чердака на механата в Стария град с българско вино ще се потопиш в романтична лунна вечер. Ако това не те задоволи, имаш и алтернатива – нощ в една от най-големите дискотеки в Южна България. В етнографския реален комплекс те посрещат хотелите Александрови къщи с спа-център, Севриева къща, Пачилова къща, Коручева къща. Част от атракцията е воденицата, която заедно с Тепавицата и Караджейката и вечерта с умаята на Родопската гайда са истинско преживяване. Тук се намира и хотелът Енчеви страноприемници, също с голяма механа с родопски специалитети. Малко над комплекса е Младенова къща, а по-ниско къща Златоград, Тодорова къща и къща София, където те посреща уюта на дома. Наблизо е и хотел Здравец, както и неговата механа. В центъра на града се извисява най-големия хотел Кристал, с най-голям ресторант и просторна градина.
Няколко хотела те посрещат и в началото на града, при влизане от Кърджали. Първият, частен хотел Флора, басейнът край хотел Еди е също в този район. Тук е и хотел Галина. В близо до тях е хотел Бела Вида. Макар и града да разполага с около 500 места за настаняване, в празничните дни трудно се намират вече места. Особено това се отнася до дните Трифониада, времето на карнавала Ксанти, деловите празници през септември, които с възстановката един пазарен ден в Стария Златоград вече привличат много участници от страната. И възстановената кошия на Тодоров ден, където, наред с коне от Холандия, се състезават магарите и мулята с емблематичните герои Хитър Петър и Насладин Ходжа. Културният календар предлага много атрактивни програми, но емблематичен знак на града вече стана въртяното кафе на пясък. Не може да напуснеш града без да си опитал от това кафе, защото още на времето на Златоград се е носила славата, че тук може да се насладиш на глътка горещо, черно, гъсто, ароматно турско кафе, но приготвено по специална стара златоградска рецепта. Отивайки си със спомена за дъха на кафето, за родопското гостоприемство на златоградчани, посрещналите като скъп гост и запозналите с всички културно-исторически забележителности, те ще те очакват отново, когато в най-близко време Златоград се превърне и в нов балнеологичен център.